Здравейте всички, аз съм Беткет и Откат. Бабкат и сега играя Майнкрафт. Тук пред вас ще създада така, света, Survival, ръка, така и оцеляване, това е създаване. Аз съм тук Bounty Hunter BG, който също снима много на Exit. Да. Втори епизод. И така, сега създаваме се света. На яко място ли те спомня? Какво начина не избавим? Не. О, до Village! На 1.6.4, 1.7. Така, аз не съм почитател на 1.7. Английската музика пак започва. Така. Изключване. Режима 15. Така. Ще видим. Събрах. О, тук има птичка! Има птичка! Exit има птичка! Искам да видя живота. 8. Майко, та има двойен. Птичката има. Хора има живот колко овцата и двойно повече от на кокошката. Овцата много ли има? Овцата има 8 и птичката има 8. По това птичка и овца все пак едното доста по... Кокошката също има по-малко, даже двойно по-малко. Зрители, да, драги зрители, Village! Аз само видях Селендура е тук, my friend. Ой, това чест ли се напълни, бе? Здрасти, приятелче! После ще видя, но не сега. Така, да видим, да си изберем място за отсядане. Слушайте. Да. И търси дали някой случайно не продава дини. Саша, Вич. Да, емералд за 3 букшелс, нали? За емералди ще дам и си смяташ. Те са болни, че. Те са болни. Това е болесно състояние. 15 пилета за един емералд. Не е зле. Взял съм и по-добро след, макар. О, един емералд за 8 диня. Има и картофки. Пичове, това е невероятно. Това е тъпо. Трябва да има моркови, за да е яко. Вярно. Чай сега. Добре, има хубави цветенца. Да, значи Exit, ако някой го иска, ще участва в да участва в томбулата и да напише, трябва да се абонира, трябва да сте абонирани. Трябва да сте абонирани, защото ако не сте абонирани, не може да коментирате, ако щете Facebook страницата, която е Bounty Hunter BG. Не може вече. Какво? Вече така ли го направихме? Кое? Не, просто трябва да се абонират, за да може да изпълнят томбулата. Да. За да... Първо, защото ми трябват абонати, и второ, защото без това аз отивам в един сайт, от който избирам примерно един от колкото се абонати. Това е на социален принцип. Няма нищо, изобщо никакви изценирани работи няма да има с това, дали ще има приятели някакви. И приятел да е, и неприятел да е. Неприятел. Значи ако човекът, който му дадем наградата, не се я потърси, ще бъде предаден на друг. Не, ако ние ще... Имаме предвид, че ние ще обявим кой е спечелил и той ще трябва да се напише името в скайпа. Името в скайпа в коментара. Да, така че абонирайте се. И той ще получи Exit. Да, Exit. И може да и още доста модове. Да, може. Тук Exit. Още Take It Light, Take It Classic, Yogbox, и други неща, но важното е сега да отидем да купаем малко. Важното е да се абонирате за канала ни, да дадете положителен вот за този клип. Trollgamer BG вече има и снимка на канала. Да.
Това е доста зорно от нея, да ви кажа. Не, аз... Имам предвид, че зор беше, а не време. Време Да. зор е друго. Понеже... Снимката трябва да е с определени пиксели, определени да, размери. определени пиксели, трябваше, той искаше и на корица да си сложи една снимка, обаче... И Мисля, че ако знаете какво символизира снимката ми в тровня, да, пълна снимката ми е да бутам Херо Брайана в пропаст, много готина. много яка наистина. И хора, виждате, има тук картофи, има... Докато тук събирам малко храна, може да пусна някаква приятна музичка и такива неща. Да, и аз може Може би... би и... Защото е доста досаден този клип, според мен, за сега. Но ще има адвенчъри, когато се стъмни. Ще ви пусна музичката, като го гледате. За бързането още не го знам. Знам как да зумвам, между другото, защото Как да зумваш? самата програма е. И аз мразя, когато няма Optifine. Но е да. Аз нямам Optifine, да знаете. Но аз съм свикнал да имам. Аз съм свикнал да нямам. Но това е друг въпрос. Така се опитам да разруша тупия портал. Така, разруши го. Защото аз не обичам... 19 жит, ама то се лутват. Чуе, какво е този, бе? Значи, хора, така. Значи... Искам на някой да ми подаря този хекзит заради това, че гледате канала. И се надявам да да кажете на приятелите си за канала. Да, значи, аз ще го пусна на даден. Защото искаме да започнем на много хубави поредици и много хубав канал. Малко е тъмно, извинете, ще се опитам да го оправя, но няма да мога. Хлопкаме тук едни неща, че не трябваше коли намерих. Съм 15 левел. Мамо, хора, виждате в това колко е якичко. Давай, аз съм сел на хиги. Да, и аз съм все, сега чакам шагрона малко. Така, сега. Так, пълното ми се е обяма с морко. Аре, Понеже клипа с там по 2 минути, този е малко по-кратък, извинете, но просто трябваше да запиша нещо. Ще се постаря да качвам клип през ден или всеки ден. Да, ясно. Та сега отивам да обера перата от чокоботата, защото искам следващия или максимум последващия да имам чокобол, който да ходя на пътешествие и така нататък. Репи мисля, че имам. Извинете, че тия два клипа, които са на Хекзит, не са много организирани. Това ще са първите клипове по канала и искам да обясня някои неща. Но, значи, не мисля да спирам канала въобще, защото като почна да качвам видео, аз не обичам да спирам. Значи през лятото обаче ще ме малко затруднения с снимки. Та може би ще се качват клипове, но може би, казвам, ще са качени в събота и неделя. Примерно събота и неделя ще идват по 3 клипа, а през седмицата не знам дали ще мога да качвам тогава. Може би само вторник. Аз съм на лаптоп, така че по-бързо. Да, съм на компютър, защото е много мощен. Да, аз взех лаптоп, за да може да го пренасям и да... Правя го за вас, хора. За да може да... Прави го за него. Като си избираш компютър, аз изрично ти казах да е голям компютър, за да е по-мощен и по-евтин. По-евтини са големите, защото частите не са им толкова малки. По-са е с някакъв процесор, дето 2,4. Моя 3,3 ГГц. Двуядрен.
Аз ще... Ето го чокобол там. Ой, педерас, ти как я смяташ така? Спри, бе, човек! Спри! Това само твоите клипове искам да го има. Не моите. Но Така. няма влиза в къщата. Ми брал на него. Да, да. Аз намерих диамант. В Хигзит, нали? М. Грифа ми тук. О, това е яка къща обаче. Ще я ползвам за съвети на селените. И отивам да... Искам да намеря повече чокоблока. За да им взема перата, с които да се направя раничка за чокобол и такива просто. Ох, Боже, Боже. Съжалявам, че клипа стана и ще... Сега отивам вкъщи, като се прибера, ще трябва да го спра, защото сега на 15 минути. Знам, че последните... Знам, че тия клипове не правя нищо особено, но обещавам, че третия клип ще се организирам и ще си върша делата много, много сериозно. Искам да намеря единица. Ще да намеря да ограбя селянина. Още не ми достигат, мамо. През тази вечер. На едно 5 имаш ли единички? Май да. Чакайте. Имаш. Пишете в коментарите, който познае верния отговор. Има. Да. Добре. Защото аз проверих в търсачката на Хигзит. Върнах се, извинете, наистина пак ще извиня. От третия епизод почва много организирано всичко и ще пусна, както казах, една музичка, докато събирам дърво, бия кокошки и някакви такива. Добре. Ага, имаме и вилиджър в къщата, който дава за... Не ми трябва на работа. Така, добре. За проста причина, че в Хигзит обикновено имам повече емералди, отколкото и диаманти. Трябва да си турия workbench. Ето. Така. Еми, добре хора, това бях аз Bounty Hunter BG, вижте каква фешена раничка имам. Чакай да приключим заедно. Не мога да приключим заедно. Добре, пичове, и аз сега ще... Това беше от мен и довиждане. И... Чакай само къде си го тук ще го кажа. И това беше от мен... Беткет... Батка. Баткат и... Батката е много по-звучи, много по-хубаво звучи. И... Чао!